Снима, в момента снима. Свети ли? Свети ли камера? Да. Снима. Максимално на цялата газ ме задържах нарочно. Еба, ако съм другия венец, поне 130. Колко силно работи това смазна? Не се базикам. Повече ряд има. Хода му. Давай. Абе, мерише на бензина.
Ама си е готино тук да я. Гледай залеза. Готино си е, човек. Гледай залеза. Просто не се ли качите до дебелето, бе? Бързо вадих от... Свети ли синято? Значи снима. Чакай да ви снима. Стига да нема много кал на кам. Хайде! Аз ги вадим после от клипчето. Ети е Витоша, от тук се вижда и Черни връх и Мустала се вижда там от Дюло. 1914. Той 1415. Връх голям Девелет. И това, не се хвата. Идеята е да ползваме колко се може светлото повече. Ето тук, не идваме. Там бе, оттам минахме долу. Къде? Да. Ние отдеве го обиколихме долу от нещо. Значи накрая само е трудно. Тук надолу не е. Тук няма. Диканите. Така нагоре. Край поделението. Аз съм тук, обаче сега ще се намокри. Мислям до... Не там стигаме, ние съм до... Това ти е цялата рила. Това ти е цялата рила. Това ти е там, това ти е Кюстендилската. Какво беше? От Оголо. От Оголо е онова високото. Там са тия трънските и сръбските. Не, ние сме на верига. Това ти е Витоша, ти е Витоша. Това ти е Плана там. Нищо. Ма не се вижда, са виж, че облаци, гледай. Горе на Ястребеца има мъгла яка. Голям Дебелет. Това е. На Велила. Това ви викам, по-добре да се качиме. Няма да се забавяме много, просто е готино. Ето това гуло. Зад дървото това е гуло. И зад него това къде е като мъгла е тебе. А това е Радомирското поле. Не знам е този язовир, какво е? Дяково ли? Дяково. А долу е Бубов, долу Теца. Ети го Теца Бубов.
летището, виж как тук се вижда. А това не знам какво е. Това път ли е или е някаква кабинка нещо? Аз не знам и паничите къде. Не, няма писта. Има само лифт. Горе са пистите, горе на езерата, на голото. И сигурно е лифта от паничище нагоре. Това долу е Сапарева баня, го летището, а ние бехме там в дете. А ние си минахме го целото летище. От тук Диканя, от Диканя качваме и горе слизаме на асфалт и оттам по магистралата към себе. 100 метра един градус, не знаеш. Отдолу, само стъпи на стръмното и до там. И не може. После е там. Там те влачих, нали? Видиш ли трева до там? Значи тук там надолу няма ядове. Накрая последните 20 метра, чухте ли, последните 20 метра гледаш около воза да са ти гумите, то си се влачи по корема